Берое победи с 1-0 Славия в матч от 28-я кръг на А-група. Първата опасност бе за белите. В четвъртата минута Радослав Василев преодоля Борислав Стойчев и Атаназе Хюров и стреля от дъгата на наказателното поле, но ударът му бе слаб и не затрудни Иван Караджов. В 13-та минута новото попълнение на старозагорци Виктор Шишков потърси откъсващия се по левия фланг на атаката Салим Киркар, който нахлу в наказателното поле и стреля по диагонал от непосредствена близост, но кълбото премина на метър в страни от левия страничен стълб. 20 минути по-късно в идентична ситуация Елиаш намери по отличен начин Салим Киркар, който бързо напредна през центъра на терена, но останал в очи в очи с Георги Петков, не успя да насочи кълбото по най-добрия начин и то отново помина покрай лявата града на Славия. Беройци откриха резултата в 48-та минута, когато Веселин Пенев центрира от прах свободен удар. Георги Андонов остана под топката, но тя попадна в Елиаш да Силва, който майсторски овладя на глава, поведе я напред и с удар от воле вкара победния гол за Берое в мача. Ето виждате отново ситуацията за победния гол на Берое. Центрирането на Веселин Пенев, как Георги Андонов печели на единоборство с далеч по-високият Величко Величков във въздуха. След това Елиаш да Силва също овладява на втория етаж и с кинжален удар бележи за Берое. Попадение е несъмнено, което би трябвало да попадне в класациите поне за гол на кръга. Две минути след това Салим Киркар центрира от прах свободен удар. Шишков с глава насочи топката към Георги Андонов, който чукна назад за Иво Иванов. Бранителят вкара топката в мрежата, но се оказа, че при паса към Андонов той е бил останал в засада. Ето центрирането отново на Киркар. Тук Виктор Шишков дали играе с глава или не, не можем да преценим със сигурност, но ако е играл с глава, то Георги Андонов наистина е бил в засада и страничният съдия е бил прав. В 56-та минута Веселин Пенев центрира в наказателното поле, където Виктор Шишков засече с глава, но кълбото премина над целта. В 73-та минута Цветан Кръстев отсъди спорен фаул за Славия на 24 метра фронтално на вратата за нарушение на Игор Джуман срещу Радослав Василев, въпреки че цветнокожият футболист игра за топката в ситуацията. Чадал Ранков изпълни, но прати топката над целта. Шест минути преди края на мача Николай Чипев напредна от дясно и центрира в наказателното поле, където топката бе избита, но попадна директно в краката на Игор Джуман, който без подготовка стреля от дистанция, но топката не намери целта. Секунди след това Георги Андонов намери по отличен начин намиращия се на левия фланг Жуниор Мапуко, който технично преодоля бранител на гостите и нанесе плътен удар по посока на вратата на Георги Петков, но кълбото напусна терена в аут. Това бе последната ситуация в двубоя и Берое спечели с 1-0 срещата си със Славия.